вашите въпроси. Някой думи за мача първо, че ще победа. Смятам, че нивото на българския клуб се получи един динамичен матч с доста агресия на отбора. Темпото беше според мен високо. Имахме един ден по-малко за възстановяване, като според мен се оказа, че имаше значение в това нещо. Поне в началото видях отбора на Славя, видях малко по-бързо по-близо, както се видях моите очи. Тук второто проблем е с ранен, колкото успяхме да бъдем втори. Мисля, че вече като проведахме матчи и вече въпрос на време. Ще спечелим, колко ще спечелим. Предполагам с всеки изминал ден и с всеки матч, да съжалявам все повече за изпуснете точки да свалите, тъй като ситуация ще е много по-различна. Аз го казах преди малко, че наистина съм много съжалявам, но преди че по някакъв начин се обижда така хората от Левски, но действително това не беше един от най-самите матчи от Левски на Славяна. Положенията на удрите и ситуации, които имахме, много трябва да съжаляваме, защото ако бяхме успели да спечелим този мач, сега ще не се борим местата за Лига. Това е ситуацията с това, има някакво развитие с него? За още в този момент нямам информация. Изчакваме така допълнително да се развият нещата положително за нас. Ако успеем, ще се стигнем. Оказва се, че Берой е отбора с най-много победи, естествено горе цялото първенство, въпреки това. Сега сме на 6-та позиция. Кое е вашето обяснение? Аз спомня, че когато дойдох, бяхме с 6 победи и 7 загуби. Без равна среща. Бяхме изостанали малко, но казвам, може би трябва да има слабости. Естествено във всяка една линия, особено и сентен имахме доста проблеми, знаете, че тогава и трудно можехме да сгубим някакъв състав. Но смятам, че през зимата, когато направихме допълнителната селекция, нашия отбор стоеше вече по много по-различен начин, направи доста съдържателни качества на игра. Жалко, че бяхме изостанали и можехме да навадим тя. Езора не си получи отново игра само през 15 минути. Ще разчитате ли на него през новия сезон, още повече към бъде? Разчитам всички футболисти, които са тук, на всички си разчитам, така че не е в това число. А нов нападател търсите? Да, търсим да. Търсим да имаме някакъв паритивно състава и да имаме някакво усиление тук в нашия активно, най-вече в футбол за нашето. Този ряд мисли да имаме друг потенциал ли вчера спомняте само с 5-та резерви от края на този сезон, защото ще е само след 2 седмици? Не знаете, че имахме контузни футболисти. Имахме хора нови, които взимахме, които нямат право да играят, така че ще бъдат допълнително. Имаме разговори с двама футболисти, които се надявам да се развият положително, ще да представя себе си. Смятам, че около 18-19 човека ще ги покарат.